Здравейте, BlackBerry фенове! С този бърз видеосъветник ще се постараем да ви помогнем при смяната на езиците на клавиатурата, както и добавянето или премахването на опции към нея. В повечето случаи всеки нов потребител и с ново Berry съответно, новото Berry има единствено и само английска клавиатура. Имаме опцията да добавим и нови езици, но първоначално ние имаме само английска клавиатура. За да ви покажем какво се случва в началото, всеки нов потребител се сблъсква със следното. Добавяме нова бележка, някаква, тук е опция за писане на текст и пишем здрасти. Изписваме здрасти, но за да натиснем интервал, отдолу ни е здрасри, което нас не ни устройва. Но ако по инерция натиснем интервала, ще се промени автоматично горе думата и от здрасти става здеасри. Когато пишем други думи и така нататък, здрасти, аз, сега отново не се появи не аз с з, а с с. На нас не ни устройва съответно и за да променим навика си на писане, ще трябва да слайдваме вместо да тапваме на спейсбара, ще трябва да слайдваме нагоре, за да изписваме думите, които сме написали, които искаме да напишем по-скоро. Слайдваме нагоре и вече е аз. И така можем да пишем по-нататък в текста. Но повечето от нас са свикнали и от вас, повечето от вас са свикнали да натискат спейсбара след всяка дума, нали, когато се изпише. Така че това слайдване е нещо ново, което би ни довело само до дискомфорт по време на писането. За да деактивираме тази функция и най-вече добавим кирилица към нашите BlackBerry устройства с операционна система 10, ще трябва да влезем в настройките на BlackBerry-то, Settings. За да влезем в настройките, издърпваме отгоре, както виждате. Издърпваме отгоре с пръст. Влизаме на Settings. Тук намираме Language and Input и съответно тук имаме достъп до всички настройки за езиците, както и техните функции. Prediction and Correction е нашето правилно място. Влизаме и премахваме Autocorrect with Spacebar. Премахваме тази опция и вече Spacebar-а ни е абсолютно чист Spacebar, така че нямаме никакви проблеми. Думите, които ни се показват, готовите фрази, заучените думи, добавени и от нашето писане в речника на клавиатурата, която ползваме, могат да се активират или деактивират чрез този бутон. Show Predictions може да показва заучените фрази и така да допълваме автоматично думи към изречението, което пишем. Така. Имаме и други опции, на които няма да обръщаме внимание за момента. Всеки може сам да тества и да пробва да види какво се случва. Така връщаме обратно и добавяме нов език. Input Languages. Виждаме, че тук имаме само английски. Кликаме на Add and Remove Languages. Тук имаме достъп до доста клавиатури. Българска, за съжаление, нямаме, затова ползваме руска. Така. Save. Вече имаме руска клавиатура, която, разбира се, не е фонетична, но в новата версия на BlackBerry OS 10.10.3.1, която ще излезе на 19 февруари 2015 година, ще имаме руски транслитерация, която ще е прекрасна за потребителите на BlackBerry устройства с хардуерна клавиатура. BlackBerry Passport, BlackBerry Q10, Q5. Така че, успех! Връщаме се отново да използваме нашата руска клавиатура, която ще ни върши работа. Така, в нашия случай, понеже сме с BlackBerry Z30, както в случая може това ще помогне и на потребителите с BlackBerry Z10 и всички с Full Touch устройства. Сега, тук долу да акцентираме на този бутон, който по принцип е запетайка, беше запетайка, сега е и запетайка и планетка. Тази планетка при задържането имаме опция да сменим език. Искаме да пишем вече на български, разбира се, сменяме на руската клавиатура.
Това е руската подредба на клавиатурата. Нямаме фонетична все още, както споменах по-рано, но се свиква с писането, както и можем да обогатим речника на клавиатурата чрез нашето писане, което в повечето случаи ни допринася голям плюс по време на писането, бързина и удобство. Пишем примерно добро утро. Виждате, и тапнахме го с два жеста просто. Това слайда нагоре. Така, няма проблем. От тук нататък можем да пишем съвсем спокойно. Каквото си го знаеш и така нататък. Няма значение. Виждате, тук нещо се въведе. Няма значение. Но можем да пишем абсолютно на български без никакъв проблем. Надяваме се това да е помогнало на вас, новите потребители на BlackBerry устройствата, понеже ние вече старите, това си го знаем и сме си ги настроили и работят перфектно. Успех желая! Всичко най-добро!